здравейте, аз съм Cowboy 200, знак с Вил и днес ще снимам на Майнкрафт и нека да започваме. В някои сървъри се казвам Cowboy 272, в някои знак с Вил и т.н. Един мой приятел, който сега се говориме по скайп с него такова, ми показа как да се чувам. Иначе защото аз не се чувах. И само писах, значи тъпо беше. Аре, са някой да влезне в някоя игра, някой да върва. И по принцип приятеля ми не искаше да играе, защото казваше, че ще са женски скин. Аз казах голяма работа. Ти нямаш ли си такова, бе? Ти нямаш ли си скин? Своето име със скин. Да, бе! Друг път. Нали като играя винаги на 1.8 съм с мъжкия скин. Не с мъжкия ми съм си с каубой, като влизам. Просто онзи сървър, в който си влезнал е нямало скин такова. Айта ми е тъпо. Айде да се пъртваме някъде с перлата. Чакайте. Той ми гледа клиповете, които са тъпи. Да, не, защото много ми лагва хора. Дами и господа, лаги много. Да, лага е брутален направо. Взимам... Не заради компа ми, бе. Да. Ще разберете. Защото съм бил бебе. Макар че и сега имаме голяма разлика в годините. Няма значение на колко години си и какво правиш годините нямат нищо общо как играеш игра. Защото, примерно, в един сървър аз съм кил в бусайде, ама какво да направя? Готини айтъмки. По някой път. Вече не ги зимтай. Какво се фърлих в водицата? Айде, спамвай се, честче, какво ще има в теб? Енчант на дъма, нагръдник или какво? Айде, едно. Спална се. Дъма мече. Не, защото имах такъв чест, ендър чест и като го сложа и там след 10 секунди ще ми даде такова. Айде да провериме в честовете тук. Broadcast. Няма нищо. Да го гледаме на някъде, да не дойде някъде. Много лаго. По някой път даже си мисля, че ми е паднала батерията от мишката. Ти в момента какво правиш, бе?
И много тихо говориш, ще няма даже да чуят. По-добре не. Не! Даже то беше лъжа. И след 3 цели години почнах да снимам, да, и което е сега. Да, и съм бил някакъв 2 годишен бебешорник. Аре, няма ли хора, бе? Сега някой, ако ми дойде, ще го спукам от бой. Но този лак ще ми спука газарете. Ако имаше начин да се кача на хеликоптер, бих се качил. О, колко сме човека, бе? Толкова ли сме много, бе? Ако бяхме поне 4, някой ще умре и... Да, и аз щях да ги убия, защото те нямат дума меча, те имат дървен. Знам всичко. Аз съм Бог, аз съм велик. Ама, той не беше PvP, той беше Fly PvP. Разбрали? Да, но много лагва, ти не разбираш, ти не знаеш какво е брутален лаг. Еми лагва, защото снимам, разбира се. И мога само да снимам 10 минути и май няма да успея да си заснема клипа и... Ако той поне знае как да мога да снимам само... Добре. Как да снимам повече от 10 минути? Да, бе, не знае всеки. Чувствам се като бебешор. Аз ще япна. Даваха. Обичам те и чето тес. Как? Като ревеш? Да, бе. Аз не рева поне, ти ревеш. Ти е така. Порно Гонзоло. Някакъв умря. Един човек ми каза, че нищо не ми е каза. О, човечец, сега ще вмре. Хайде бе, къде си бе, бебешор? Къде отиде, бе? О, и той има дъма меч. Не, то сме заби в главата. Пукнах. Той е нечестен. Той има много тъпи айтъми, бе. Хакер мръсен. Аз не, че не мога да играя. То ми лагва, че ще бъде за клипа и чао.